чета на Бенковски. Харизматичен, непреклонен, див. Така описват водача ти. Родното му име е Гаврил Хлътев. Родният град – Копривщица. Детството му не е леко, но това го калява. Загубил баща си рано. Става чирак, терзия. Овладява занаята и става влиятелен баджия. Припечела доста добре из пазарите на изток. Но буйната му кръв го тласка към бунта. В Букурещ се запознава с участници в революционното движение и е включен в мисията за подпалването на Цариград. Тогавашният Гаврил Хлътев заминава с фалшив паспорт под името Антон Бенковски. От тогава приема тази фамилия, след което променя и малкото си име на Георги. Мисията в Цариград е неуспешна, но предстои друга, много по-голяма и отговорна. Априлското въстание. Бенковски е един от организаторите. Толкова е решителен и въздействащ, че Панайот Волов му отстъпва мястото на главен апостол на 4-ти революционен окръг. Аз искам да ми отговорите право. Искате ли вие бунт? Или желаете да останете мирна рая на султана? Харизматичният революционер бързо запалва народа. Събира 50 конници и повежда легендарната хвърковата чета – битка за свободата. Към четата се присъединяват бунтовници от възстаналите околни села и градове. Броят им нараства и башибозуците започват да се огъват. Битките обаче стават все по-неравни. Конниците се впускат да помагат на съседни отряди, но срещат само поражение. Цялата околност гори, а Панагюрище направо е изпепелено. Жителите му изклани, ограбени и обезчестени, заплащат за своята 10-дневна свобода с този ужас. Няма милост за никого, но духът и надеждата на панагюрци